Правилата на Народното събрание не позволиха и аз да се изкажа, но все пак искам да знаете, че имате пълната ми подкрепа. Преминаваме към гласуване на внесения проект за решение. Той беше представен, но все пак да го прочета. Проектът за решение гласи: освобождава Никола Минчев от поста председател на Народното събрание. Моля, режим на гласуване. Ще изчакам достатъчно време, за да може... Да, мисля, че няма нужда да чакам повече. 239 народни представители са гласували. За 125, против 113, въздържали се 1. Проектът за решение е одобрен от Народното събрание. Видяхте ли, усетихте ли чувството какво е да гласуваш неправилно само заради кукловодите си? Запомнете това чувство. Днеска ви е за първи път. Запомнете чувството. И помислете дали да гласувате пак по същия начин на прегласуване. Сега не разбрах. Вие искате прегласуване ли? Кажете го така по-ясно. Да, господин председател, моля да дадете втори шанс да депутатите стръгнат с чиста съвест и да прегласуват. Разбрах. Прегласуване. Моля, режим на гласуване. Мисля, че няма шанс 240-я народен представител да се появи, но все пак минутата си е минута. Ще изчакаме, за да бъде всичко по правилата. Прекратете гласуването. Гласували 239 народни представители, за 125, против 113, въздържал се 1.